Ники, първо да започнем от там. Презентирай себе си. Казвам се Николай Лесков, на 27 години съм. Занимавам се с кондиционна подготовка приблизително 9 години, като съм завършил НСА и бакалавър и магистър. Завършил съм Barcelona Innovation Hub и също така наскоро завърших американската обучителна система Access. От колко време си в ЦСКА? Моя път започна в ЦСКА преди 2 години. 2 години, като стартирах първоначално с юношеските формации. Там изкарах може би цяла година, като работих с всички набори. И след което се появи третия отбор. Започнах да работя с третия отбор, изкарах един полусезон и се появи възможността и доверието, което ми беше гласувано, да се кача в втори отбор. По щастливи за мен обстоятелства се случи така, че днес разговаряме именно от позицията ми на кондиционен тренер на първия отбор на ЦСКА. Минал си по цялата стълбичка. Къде ти беше най-трудно? На кой етап? Мисля, че най-трудно е първоначалната адаптация, когато започнеш да работиш с някой от отборите, когато трябва да адаптираш своята методика и идеи с различните футболисти, с различните изисквания за тези отбори, защото определено има голяма разлика да тренираш от 12, от 15, от 17, от 19, съответно вече професионален футбол и спортисти, които ти имаш вече хора, които са оформени, ти продължаваш да допринасяш за тяхното усъвършенстване. Така че по-скоро бих посочил като трудност това бързо да привключиш на динамиката, на която трябва да отговаря твоята работа в различните отбори. Виждаш ли често подобно поле за изява, каквото ти имаше в ЦСКА, да се развиваш, да показваш резултати и да достигнеш от най-ниското ниво до най-високото, ако мога така да ги характеризирам? Честно да ви кажа, не мисля, че са много клубовете в България, които имат тая философия. Това е нещо, което виждам в европейските отбори, тъй като имам възможността да си комуникирам с много кондиционни треньори от други страни. Това е нормално за клубните отбори в другите държави, но като че ли в България този път е по-пренебрегван, отколкото в нашия клуб. Както и много други неща, които смятам, че са изключително насочени в правилна посока, точно европейски модел. Въведи ни малко повече в спецификата на твоята работа. Кое е основното, за да можеш да извършваш? Всъщност, разкажи на зрителите какво точно правиш ти. Моята работа се характеризира с това, че на първо време трябва да разпознаеш кои са слабите страни на отбора физически, да създадеш едни добри основни базови качества, които да позволят на футболистите на по-късен етап да достигнат своята висока спортна форма чрез футбола. Защото футбола е спорт, който се характеризира с много висока интензивност, с много висок обем от натоварване и в същото време с много когнитивни изисквания, което означава най-общо казано познавателните процеси, противници, съотборници, топка, тяхната скорост. И когато те са фокусирани върху това нещо, на заден план се включва, трябва подсъзнателно тялото и мускулатурата да може да реагира на това натоварване. И нашите цели и задачи като кондиционни треньори, ние да можем да обслужим самия спорт. Работоспособност, защита и превенция от контузии, подобряване на скоростно-силовите качества и съответно вече най-висшата форма е функционалността и ефективността по време на футболните упражнения и мачовете. Колко време е необходимо на един кондиционен треньор, за да въведе своите методики на работа в даден клуб? За да има наистина качествена промяна, може би година.
защото всяка една подготовка е подготовка и за следващата. Тоест, в момента ние се намираме в период, в който подготвяме тялото за сезона, но когато дойде почивката и следващия етап за подготовка и полусезон, ние ще използваме тази основа, върху която в момента работим и сме положили като основополагаща, тя да бъде базата за следващите. Ще си позволя да използвам един частен разговор, който сме имали с теб извън интервюто. На база на това ще попитам, разполагаш с доста упражнения, които прилагаш. Има ли такива, които не си пробвал самия ти, преди да ги предложиш на футболисти? Не съм имал. За щастие, все още съм на такава възраст, на която мога да експериментирам върху себе си. Така че всяко едно нещо, което работим, било то упражнения, които са изолирани, винаги техните разновидности първо съм ги пробвал аз. А и другото, което е, разполагам с много данни от самите GPS. Това е нещо, което позволява на кондиционния треньор да работи не на сляп. Когато идват нови футболисти, давам пример, да кажем, първата седмица Хикс футболистите са ни работили с една пулсова частота, работили са с един обем. Идва някой, който в момента е нов в отбора, даваме му това упражнение, но виждаме, че той работи на по-висока пулсова частота. Това ни дава индикация, че ние трябва да върнем една стъпка назад с този човек. В професионален етап, колко се променя футбол от това, което е било в миналото, защото тогава не е имало GPS и не е имало подобни подготовки. Сега обаче вече те сякаш са задължителна част от живота на футболистите. Футбол еволюира изключително много по отношение на две неща. Най-вече самата игра и разбирането за играта се променят изключително бързо. И за да отговаряш на тези изисквания, съответно и кондицията се променя, защото той стана много динамичен, много агресивен. Със всеки изминал ден виждам как той еволюира и еволюира все повече благодарение на технологиите. Смятам, че в близки години дори ще се наслаждаваме на още по-динамичен, още по-хубав футбол, благодарение на всичко, което имаме като познание и посоката, по която вървим. Доста изчерпателен отговор и последно, понеже пред ЦСКА на хоризонта се задава евроучастие, доколко българските отбори отстъпват или съответно не отстъпват чисто кондиционно на европейските и може ли това да е една от причините за разликата в резултатите между най-големите отбори в Европа и българските представители? Със сигурност по много отношения, за жалост, българския футбол отстъпва пред европейския. Забелязвам и положителен подем от близките 3 до 5 години, в които аз се занимавам с футбол. В момента знанието и възможността да виждаш как работят другите отбори е отворено. Дори има изключително много стажове и пренасят метода на работа на другите клубове не копи-пейст България, за щастие начин, по който се разсъждава. И смятам, че бихме могли да се конкурираме с тях. Просто трябва да сме една идея малко по-смели. Една идея е да гледаме на това като предизвикателство, на нещо, което да ни плаши. А за да стане това, трябва наистина и много да тренираме. Трябва да ни се промени философията за тренировъчния процес, която в общи линии да бъде такава, че за да стана по-добър, трябва да предизвикам себе си. Със всеки изминал ден да полагам по-голямо усилие от предходния, но и да имам и разсъдък, кога трябва да почивам, да почивам. Смятам, че имаме доста големи шансове с начина, по който нашия клуб работи. Смятам, че трябва време, но въпреки това виждам как се намирам в един екип, който всеки знае своята роля. Всеки се опитва да даде не 100, а 110% от себе си. Има един заряд, който е на това, че правиш нещата правилно. На това, че каквото и да стане, накрая ще си кажеш, ние опитахме и единствено можем да спечелим от това нещо.